Здравейте, аз съм Black Knight с нов епизод от кампанията Швеция от играта Европа Универсалис. В този епизод продължаваме там, откъдето спряхме в предишният, като за начало ще се превърна в империя и продължавам с обсадите над полският Commonwealth, като изчаквам мускави да изоставят своите обсади, за да мога да ги купирам. Постепенно би трябвало да успея в един момент да взема тези територии, за които съм тръгнал. Ще започна да създавам шпионска мрежа при московците и ако мине всичко по план, този епизод ще бъде наситен с доста войни. Ако се чудите защо толкова време се запази това продължение, при опитите за запис лагеше и прецених, че е по-добре да изчакам, докато се добия с новият си компютър, на който вече записвам този геймплей. И в бъдеще, в много близкото бъдеще, разбирайте, още следващия епизод на тази кампания, ще минем на 60 фреймрейта, защото мога да си го позволя. Тук ще изпрати коровите си да започнат да патрулират. И проверявам по фактично дали не мога да построя някоя сграда, като тази, която ми носи огромни пари. Сега няма да инвестирам в нищо, кой знае какво друго. Вместо това ще съхраня тези, които имам, защото в момента имаме проблем с приходите. Получихме наследник, което е добра новина. Беше лапната едната ми армия, това оправи и приходите ми, но не е никак добра новина това нещо. Искам сега да искам да елимирам тези бунтовници, ще трябва да координирам армията си, като ще заходя от всички страни. Съжаление, не съм забелязал кога е била разбита тази войска, но това няма никакво значение. Сега ще премахна бунтовниците и тъй като московците подписаха мирен договор с поляците, сега ще мога да окупирам тези територии, въпреки че има поляци, които се опитват да се измъкнат от моите войски, взети да атакуват тези бунтовници във Варшава. А сега ще разпъсна войските си и ще започна с обсадите. Като едната ми армия няма генерал, трябва да довърша и бунтовниците, които не са били избити при първата битка. Продължавам с това преследване. Не е генерал, ако някой не е забелязал. Имаше нужда да го направя. И постепенно изпращам тези наемници да окупират цялата територия на Полша. Причината да ги правя е, че си спестявам финансов ресурс и човешки ресурс, като не се сблъскам с бунтовни, окупирането на тези територии с цели армии, което е абсолютно ненужно. По този начин си спестявам доста човешки потенциал. Сега тук виждам кой може да ми влезе в коалиция, въпреки че реално тези държави не ме притесняват особено. Искам да видя тази провинция как е разпределена, така че ето го крайният договор, който ще подпиша. Ще взема Смоленск, освен северното крайбрежие на поляците. И така ще ги блокирам от достъпа към море или защо към какъвто и да било воден обект и ще бъдат напълно изолирани. Сега ще изтегли войските си, естествено ще се наложи в по-късен етап от кампанията да разширя войската си, но вече имам нова идея как да го направя. Мога да получавам различни евенти, ще мога да водя допълнителни войски, които да подкрепят основната
стоящите естествено предимно от пехота, тези подкрепящи войски. Тъй като артилерията така или иначе е на втора линия, когато имам достатъчно артилерия да запълня втората линия, нямам нужда от артилерия на... нямам нужда от артилерия в допълнителните войски. А повече хора, които да хвърлям в предните редици. Продължавам да сменям религията на регионите, въпреки че не ми достига... нямам идеята, която ми трябва, религиозната идея всъщност, за да го направя както трябва. Изчаквам тези провинции да се корнат. Взимам технология, доста скъпичка технология. Или всъщност май се отказах. Да, отказах се. Вместо това ще се бия с московците, които пък са във война с Саксония. Много интересно. Англия може да влезнат като съюзник. Това означава, че трябва да изпратя една от войските си в Англия. За да могат моите войски да се справят бързо и лесно с англичаните. Не мога да си позволя да ми окупират Лондон и да трябва да ходя, да ги освобождавам и така нататък. Сега нещата са готови и мога да атакувам. Ще повикам Шотландия, просто защото мога, така иначе полза няма от тях, ако не ги използвам. И ще нападна малките войски на англичаните тук, или ще атакувам по-скоро най-близкия форт. Ще трябва да атакувам и фортовете на руснаците. Естествено, мобилизирах малко наемници, които ще използвам само за тази кампания. Естествено, ще ги разпусна, тъй като не намирам голяма полза на този етап от тях. А ги използвам единствено за обсади. Тук е доста хубав евент. Даде ми съветник, който ще ми даде... ще ми бъде два пъти по-ефтин. Цена на половина ще ми даде дисциплина обаче вместо морал. Приемам. И започна религиозната война, като... всъщност тя май беше вече започнала, но сега разбирам. Няма голямо значение. Аз няма да се намесвам в нея. Вместо това ще изям всички, които са разсеяни от този конфликт. Постепенно окупирам териториите на руснаците, които между другото също участват в тази война. Но войските им, тъй като са заети в Европа, не защитават териториите им. Не че чаха да променят нещо. Сега вече губя една административна точка и реших, че може би е по-добър вариант да махна някой от бонусите. Защото административните точки ми трябват. И по този начин ще мога да се възползвам. Успя да падне тази обсада. Не ми се занимава с превземане на територия. Искам просто да открадна колкото се може повече пари от англичаните. След това си казах обаче, защо пък само да взема някакви пари. Ще взема всичките им пари. И постепенно, един по един, тези крепости на московците падат. Ще започна да изтеглям войските си от Москва. И територията на московците. Тъй като Москва вече е моя. Но тъй като изтеглям да не вземам ненужни жертви, въпреки че доста от наемници имам във войските си, но все пак. Защо да губя хора? Продължавам с тези обсади и време на време се появяват разни евенти. Да видим какво е това. Това, както и да го погледа, ще спечеля такси в Стокхолм, така че ще го прежаля. И ще трябва да подобря отношението с нобилитето. Взема 100 точки от
църквата с административни точки. Не са лош вариант. Ще изпратя тази войска, за да догони тези знаци, да не премахват обсади. Сега ще взема вече доста по-ефтино диплотехнологията и виждам, че мога да строя доста пазари. Така че ето къде ще отидат доста от парите ми. Строене на пазари. Искам да проверя да не е построил Айто някъде нещо в територии, които съм превзел. Така че ще го направя сега. След като приключих и с това занимание, продължавам да обсаждам англичаните. Дори не бих казал, че обсаждане, просто взимам територии от тях постепенно. И предполагам, че съвсем скоро ще трябва да приключи войната сега, тъй като московците бяха напълно обсъдени. И бъдещите територии в Англия също са доста примамливи. За сега ще взема колкото се може повече пари. И мога да взема коалиция. Ще ми има заради тази работа. Въпреки че две от държавите няма да влезнат, както и Commonwealth-а. И чудех се какво да направя. Можеше малко да си помогна с някоя територия, но реших, че най-добре да не вземам нищо на този етап, тъй като войната е така, иначе не е също англичаните. Тук обаче ще ядем доста. Да видим, казан съюз с имат съюзници, ще видя дали мога да стигна до и до Казан. Искам да взема определени територии под стейтове, просто за да мога да ги стейтвам, ако искам, пък и просто така ми харесва повече. Не искам да ги режа, да ги разкъсвам или нещо подобно, просто така ще си ги окупирам. Сега ще откъсна и московците от севера. Пак коалиция ми се заформя, доста агресив експанжен имам, но в този етап от играта едва ли трябва да ми пука особено. Поне не от това, че тъй като половата Европа в момента е, даже почти цяла Европа е обхваната от война, едва ли трябва да ми пука особено, защото Commonwealth-а беше отново обсъден. Полша като цяло няма да остиска много дълго в тази кампания от тук нататък, но после време аз ще започна да подготвям настъпление в Свещената Римска империя. Като Любек е първата ми мишена. Но за това начинание ще трябва да предприема действия, които да ме подготвят за евентуални коалиции, защото Айто 100% ще се опита да направи коалиция срещу мен. Не, че има голямо значение. Малко шведската територия се разширява и ще се разшири още. Поне доколкото зависи от мен. Това е, че искам да разширя територията си за сметка на Свещената Римска империя. Ще махна тази дисциплина. Реших да сложа възстановяване на manpower, въпреки че първоначално това си мислех, след това реших чакай да погледна какво друго има като варианти. Но за сега ще оставя това. Имам и бунтовници, с които трябва да се разправям. Така че се налага да прихождам по картата, за да почиства. Ще трябва да апгрейд на корабите си. Доста от транспортните кораби
ще трябва да почакам да се възстановя, там междувременно събирам подкрепещи войски, получих промоционален търговец, така иначе ползвам Trade Efficiency на 2, ще ми взема много по-малко. Дори на 3 ще ми взема на половината на това, което ми вземеш сега, така че трябва да ползвам тези промоционални съветници, които ми дават бонуси. Армията започва да се запълва, ще взема последният сплендър. Също не е последният, блокадите останаха, но мисля, че няма да успея много да се възползвам, тъй като ерата ще свърши. Така. Подкрепящи войски имам готови. Време е да атакувам Любек. А Саксония няма да влезнат във войната. Целта на тази война е да взема самият Любек. И колкото мога да взема от тяхната територия. Без да ги оставям с една. Идеята е да не остават с една. Започвам атаката. Не мога да направя нищо, така че ще преместим просто тази войска. Оказва, че Хамбург са в войната, нещо, което по някаква причина не забелязах. И нямам нужда от всичките си войски, за да се справя с няколко майнера фейчери. Затова турите ще се подсигурят да нямам бунтове. Морска битка имаме тук, където моите кораби се изправят с тези на Любек. Доста жертви давам, но искам да изпускам техните кораби. Ще преместя флота си на другата позиция. Ще подгони флотът на Хамбург. Може да загубя някой кораб, но това е положението. Така, не мога да ги писна тези. Загубих един от корабите си и реших, че е време да си направя флагшип. Това го нямаше последния път, когато играх тази кампания. Всъщност, чудех се какво да взема. Даже не осъзнах, че го има, но в Дарма, в Golden Century вкараха флагшиповете. Аз се чудех какво си взема като бонуси. Ще махна оръдията и ще си сложа този Movement Speed. Така че един хубав ефективен флагшип. Скорост, морал. Все полезни неща, които можех да взема. Псадата на Любек почти приключи. Тук имаме кондиктуери, които в някакъв причина смятат, че могат да направят нещо. Ще преместят тази войска в Смоленск и ще ги изтикам назад. Тъй като Померания ме дразнят, ще ги нападна и никой няма да ги защити. Така че отивам да се справя с Померания. Или каквото е останало от нея, защото то не е много. Като цяло не правят особено много с един форт. Сега опитат се да премахнат обсадите. Не, че това са най-важните обсади, но може Любек да почне ми вади юнити по един юнит, да ходят, да трябва да ме дразнят, да ме рейдват. Затова реших да изгоня противника преди да го направи, като ще стакуем армията му. Естествено. И Хамбург. О, тук ако го взема, ще взема страшна коалиция. По принцип, те са във война в момента, повечето, но ще имам възможност в една малко по-следваща война, така да се каже, да ги довърша. Също не съм загубил кораб, успял съм да ги ремонтирам и дойде ерата на абсолютизма. А аз тук Global Trade нещо съм го проспал. Нямам идея защо. Явно не си спомням, че е трябвало да го спредна. Съм го оставил на самотек, така че тук там съм хвърлил май повече точки, отколкото е било необходимо. Морска битка. Ето тук загубих един кораб, което е лошо, но не е фатално. Пленник 2, макар и търговски. А и флагшипа ми още не е готов, така че той ще запълни тази дупка. По-бързо строя на спайния турък ми звучи по-хубаво. Така ще губя по-малко време. Продължавам обсадата на Померания. Исках
да ремонтирам корабите, за да спра да губя тежки кораби, тъй като тежките кораби не са много добри в битките за моретата, по-добри, в открития океан са по-добри, докато галериите са по-добри в моретата, вътрешните морета, като Черно море, Средиземно море, в тези региони, просто тежките кораби не са толкова добри. Сега, мога да изям доста неприятна коалиция, ако подпиша такъв договор. Сега нямам скоро обаче. И реших, че просто ще се задоволя с две от териториите на Любек, което не е най-великата победа, но две територии в Ейджери за мен е начало. Даже три реално, тъй като взех териториите на Померания. И ще трябва да се погрижа да не ми направят коалиция. Все пак не забравяйте, че най-добрият начин да се справите с коалициите е да няма кой да ги направи. Мъртвите не правят коалиции. Тук се чудих какво да взема. Не ми се влиза в дългове. Това ще прежаля едно стабилити. И не съм обърнал внимание, че съм на максимума от... Милитари точките, иначе щях да девелоп на нещо. Това е лошо. Искам да се... Хабят просто точки, трябва да се трупат, да се използват за нещо. Винаги мога да увлича менпауъра си по този начин. Тук става страшна мобилизация на войски. И ще продължа да го правя. Разширявам войската. Увеличавам войските, които ще имам в тази кампания, защото не само финансово, но имам и място за тях. Аз взех технология доста по-рано. Като основната ми идея е, че технологично на по-напред от останалите ще бъда по-добре. Доста вражески държави ще се включат в тази война. Няколко майнера в Ейджери, няколко... Включително и Уелс. Много интересно. Аз ги освободих, сега ще влезем във война срещу мен. Това няма да остане ненаказано. Веднага ще настъпя в Англия. Все пак срещу тях е войната. И ще потегля към московците отново. Тези допълнителни стакчета не искам да ги използвам в момента. Вместо това ще ги изтегля на по-дефанзивна позиция. Просто за да не ги хванат някъде. От тук. Не особено хубав евент, но няма какво да се направи. Продължавам тук с малките обсади, за да не спрат англичаните да вадят въображаеми армии. Обичат да ги вадяте така от нищото. Малки армики по 1000 човека и ходим да ги гоним по картата после, защото насичват всичко. Или се събират в по-голяма армия, което също не помага. А по-лесно е, когато не могат да мобилизират никого, тъй като хванаха 1000 души, едните наемници. От така и не пада, въпреки че на 64%. Най-после. Сега ще подкомя тези 22 000. Не искам да се измъкнат. Съжалявам, обаче май няма да има възможност да ги хвана. А обсадите в териториите на московците продължават. С още един кораб съм загубил, даже два кораба. За съжаление няма какво да направя. Ще пусна сега два да се правят, докато чакам да приключа тази война. Доста кораби срещнах в тази война до сега, така че е нормално. Най-вероятно ще хванат част от войските ми, които обсаждат територии, но пък аз хванах по-голям стак от войници. И сега ще ги подгоня, тъй като 100% ще се опитат да обсаждат, нови фортове падат, постепенно трябва да
превзема тези територии, за да, да имам достатъчно скор, за да приключа тази война по най-добрия начин. Започва се за форма коалиция. Глупото е, че Райто си махна генерала от тези 22 000 души. Аз съм на път да ги хвана с Тризвезден, което ще боли много, поне в началото на сблъсъка, докато пристигне генерала. Най-после пристигна, но виждате колко много от моралът им беше унищожен, преди да успее да направя каквото и да било. Тук обаче пристигат много подкрепления. Изпратих тези отряди от наемници да се включат в този конфликт. Просто за всеки случай. Не бях сигурен дали няма да ми потребва с този малко повече морал, който получих. Или щях да получа в случая. Така че според мен изпълнението ми беше добро. Изпратих тези малки отряди, които да попълнят, тъй като Путника изпрати доста такива армики, дигащи морала. Не е особено приятно, няма как. Има кондиктуери, които настъпват към териториите ми. Аз настъпвам в Свещената Римска империя, там ще се опитам да окупирам тези войски, тези държавици, които са се включили в тази война. Няма голямо значение. Коалицията няма все още сила да си помисли да се изправи срещу мен, тъй като преди му са малки държави с малки армийки и няма да са кой знае какъв фактор. Тук англичаните имат нова армия, така че трябва да се погрижа за нея. Обсаждам Баден и постепенно ще ги изчистя от картата. Или поне от войната, пак продължат гадните евенти от ацтеките. Честно казано, на никой не му пука за ацтеките. Сега ще изтикам тези вражески войски назад. А между време на север съм на път да хвана московската армия. Което е добре. Имам нужда да държа противника слаб, дори с цената на малко жертви. Аз възстановявам войските си по-бързо от тях, така че реално мога да си позволя тези щети, които да ги отнасям. И тук, да, хванах московската армия. Никакъв шанс. Превъзхождам ги не само числено, но и качествено. То се заема, ще тръгна след тях и ще се опитам да ги довърша. Жаремно пък успях да хвана и английската войска. Доста хубав генерал имат англичаните. Но численото превъзходство, а и както казвам за пореден път, качественото просто обезсмисля конфликта. Значи това е просто. Дори те не използваха цялата си армия, виждате, че тук се разхождат войски, които можеха да използват срещу мен, но не използваха. Вместо това решиха да заобикалят и да обсаждат. Обича да прави такива глупости Айто. Но случай като този им коства войните, не само битките, цели войни. Сега ще хвана тези 4000 души, докато тези 11 бягат. Но на този етап, ох, какъв евент! Това беше доста хубав евент, даде ми много точки. И след като противника вече няма как да отстъпи от прехвърлянето на тази част от провинцията, и аз настъпвам, ще хвана тази войска. Премахнах Генуа от войната. Всъщност, не съм. Просто по някаква причина съм с черен флаг. Това не ми помага. Ще трябва да се разходя малко по картата. Няма какво да направя. Но пък Англия продължава да губи. Мога да загубя едно стабилити. Взема абсолютизъм. 15 абсолютизъм. Ами едно стабилити ще прежаля отново. Въпреки че аз си го възстанових по предишния път. Ще прежаля това едно стабилити. Просто ще взема бонуса за абсолютизма. Аз искам да имам абсолютизъм. Съжаление, казаците грабят териториите ми. Ще трябва да направя нещо по въпроса, като едно нещо, което мога да направя, да ги премахна. Ще взема негативи. Тези територии ще ги дам на
Шотландия. Не, че много им пука, тъй като англичаните са англикани вече, с такава религия. Много, на много малко държави им пука какво ще взема от Англия. Но очевидно все пак на достатъчно им пука, за да могат да направят коалиция. Което никак не ме радва. Това е доста, доста масивна коалиция. Въпреки че повечето тези държави са по една територика. Все пак това е много, много армия, която да трябва да убия. Затова нека не бъдем супер нахални. И да вземем тези територии, които можем. Все пак е нещо. Ще изпратя флота си на ремонт, с който доста пострада в тази война. И продължаваме, като мигновено ще се сбием с поляците, които най-после са в някакво подобие на мир. Постановявам флота си междувременно, но веднага ще влезна в Полша, като ще изпратя тези малки стакове да следват войската, която съм изпратил към Полша. Тук има едни войски, които се... Мемингсен, или как се казва тази държава, нямам никакъв спомен. Те се опитат, те влезаха в войната, но 40 000 души ще отидат да се погрежат, да не се включат много, много в нея. Поне не е активно. Поляците започват да умират. Виждам, че венецианците може би има шанс да бъдат използвани като съюзник в тази кампания. Ай, са доста далеч в момента от мен. Така че мисля да се опитам да се съюзя с тях, като подобрявам отношенията си, но оказва се, че трябва да подпиша този мирен договор първо, преди да е заминал този съветник, и този дипломат, извинявам се. И като че ли нямам какво да атакувам в Съединените Римски империи повече. Лоша идея, на който да било да става съюзник с Полша, тъй като всички в момента искат да убият Полша. Поляците също се опитват да се самоубият, тъй като изпращат войските си да обсаждат мои територии, вместо да защитават своите. Не че могат нещо да направят реално, но това, което правят, също не им помага особено. Даже напротив, мисля, че повече им пречи. Ще видим къде още мога да вземем територии. Като цяло трябва да опитам да изям Полша по най-бързия начин, защото в противен случай турците ще го направят. А не искаме това да се случи. А междувременно трябва и да държа, да почна да взимам позиции в Свещената Римска империя, като взимам териториите, им премахвам малко по малко държавите, които се опитат нещо да... някакви проблеми да ми се създават. Бързо падат обсадите, така че Полша ще бъде изядена още. Това просто за мен не е достатъчно. Продължавам с тези обсади. Както виждате, постепенно и систематично цялата територия на поляците бива окупирана и не е далеч момента, в който войната ще дойде до своя край. Останаха няколко форта просто да бъдат окупирани. Аз по този начин не получавам досадници. Ето мирната сделка, която най-вероятно ще взема. Мога да взема още доста територия от тях, но това на част си набия страшна коалиция, въпреки че не е на много хора им пука за поляците. Ето тази територия, например, искам да си запълня стейта. Доста сериозна коалиция, доста от тези държави обаче са в мир с мен. Тук доста сериозен, скоро ми иска, няма да успея да взема максимума. Ще взема репарации и ще анексирам тази територия, като визуално може би изглежда, че взех доста, но реално не е чак толкова много.
популяците вече не са адекватен райвал на моята държава. Този епизод, както казах, е пълен с войни. Почти през цялото време намира изблъсъци с други държави, така че сравнително динамичен период от кампанията, но затова и намалих годините, които продължава един епизод, защото просто нещата се случват твърде бавно. Това е доста по-дълго, отколкото на вас ви се струва, повярвайте ми. Тъй като съм съюзник с Австрия, сега ще мога да се съюзвам и с Венеция. И в бъдеще може да имам възможност да създам проблеми на турците. Като не че толкова много се нуждава от Венеция, за да бият турците, но не искам турците да настъпат срещу Венеция. Тъй като срещу Полша нищо не мога да направя, но срещу Венеция и Австрия мога да направя. И тук получавам нов event, stability и ще го използвам. Прецених, че стабилитето ми е по-важно. Не ми достига с точките да си кор на провинциите, което не е никак добра новина. И трябва да внимавам да не прекалявам с over extension, защото коства доста. Започвам отново да билдаме шпионска мрежа. Но, тъй като имам потърсва разправен с бунтовници, имам известни проблеми. Трябва да вдигнем тази технология. Административната ще почака, тъй като в момента сме заети да се разширяваме територията си доста бързо. И ако всичко мине по план, ще имам възможност да влезна в още една война. Тук нов адвайзер на промоция. Ще го използвам, тъй като е доста по-млад. Ще го използвам и доста бунтовници. Трябва да ги изчиствам постепенно. Съжаление, нямам друг вариант. Получих още един евент за още един адвайзер. Ще взема другия бонус този път, защото съвсем наскоро взех този съветник. Искам да атакувам Кримея. Както казах, няма да оставя такива малки държавици, които просто да присъстват. Поначало чух какво да взема и след това видях, че имам Manpower Recovery Speed. Доста сериозен бонус от епохата, но ще взема абсолютизма. Знам, че за някой това може би изглежда странно, но така не, че в момента доста бързо възстановявам Manpower си. Кремея и Казан заедно срещу Швеция, не особено големи шансове за успех. Ще взема една пехота просто за всеки случай да купира тази провинцийка. Войските им ще бъдат размазани за секунди, но това е взимане на три територии просто без никакви усилия. Все пак трябва да премахнем всички съседи. А и скоро набежава един конфликт, за който се готвя от доста време насам. Война с Османската империя. Ще отнеме време, за да организирам тази... да се подготвя за тази война. Премахнах Казан. Въпреки, че Казан реално... това е Волжка България, така че не е много хубаво, че елиминирах турата България. И ще взема им парички малко, които ще помогнат. Вече имам граница. Частично успях да запушат турците, да не окупират територии. За тях обаче ще ми трябва не толкова време, по-скоро ще ми трябва възможност да... ще ми трябва самото време, за да успея да окупирам териториите ми, тъй като са доста. Чудех се каква идея да взема. Много варианти имам и... не мога да взема решение, ако трябва да сме честни. Погледнах какви идеи съм взел преди. Сега те не са най-адекватен избор. Доста време помислих, затова го премахнах. Реших, че взема иновативната идея. Сега ще питате защо. Ами защото мога да имам още един стак от 40 няколко хиляди с генерал. Без да плащам, и то безплатно в крайна сметка. Пък и комбинацията с една друга военна идея ще бъде много полезна. Ще влезна в нова война. Но
може да не ми стигне времето да я проведа изцяло. Ново настъпление в Свещената Римска империя. Нямам време да губя. Трябва да не им давам възможност изобщо никакви коалиции да формират и да се подготвят за войни с мен. Просто трябва да ги анексирам по най-бързия начин. Стъпка по стъпка, малко по малко. Да не остава никой. Тук сблъсък между флота. Сега ще хвана и армията им. Жрено пък ще атакувам тези територии и ще ги купирам малко по малко. Нов евент. Доста хубав съветник отново за дисциплина. И отново на половин цена. Кой би се оплакал? Продължавам с обсадите. Любек е окупиран. Но, за съжаление, няма да успея да довърша тази война, тъй като настъпи края и на този епизод. Ще направя последен оглед на това, какво съм завършил до сега. И тук ще приключи тази част от кампанията. Надявам се да ви е харесала, надявам се в бъдеще да ви бъде все така интересна и до следващия път.